Така, Тимчо, международният секретар, Александър, не го знам. Постачелника, Андрей го знаете. Тебе те знам. Не го знаете. Забер погледа. Не съм се поминал, ама така малко се е останал. Аз не бях малко. Да видиш точно. Как сте? Удобна пътувка? Колко така близко. Удобно. Бързо. И много ми е важно да знам какво мислиш. Защото положихме много усилия и с Мицотаки сега се видяхме, той ще се види и той с тебе. Само ще кажа, когато България влизаше в Европейския съюз, и комунисти, и либерали, и социалисти, и десни знаеха, че и имаше народен консенсус, че пътя на България е Европейския съюз и НАТО. Много ми е важно да знам нашата сестринска партия какво мисли в Северна Македония. Мислям дека тук не трябва да има дилема. Ние още от 91-та година, практично на първия конгрес, си казахме нашите практично политики, които ще поведат. Това да е НАТО и Европейския съюз, за разлика от овие кои што наследија комунистите, сега са социјалдемократи, кои што уште се клоне и во Белград и во Москва. Така што мислам дека тука не треба никој ниту да има дилема, ниту па некогаш имало дилема. Јас сум човек кој што бил стипендист на италијанска влада. Сум поминал таму магистратурата и докторатот во Германија, стипендист на германска влада. Така што мислам дека тука немаме никаква дилема, господин Борисов. Тимчо е исто образован во Соединените американски држави. Владко е женен за американка, Полуамериканец. Александар не е, ама е Вториот брак. вториот брак. Долго време е бил во Страсбург, во Советна Европа. Советна Европа. Така да тука не треба да имате никаква. Нити па некој треба да има. Така, По тој въпрос. правиме по тази тема. Вие подкрепяте ли договора за българосъседството между България и вече Северна Македония? Се што може да биде позитивно и за двете страни, за двете части, и за едни и за други части, и за Македонија и за Българија, ние подкрепяме. И тука исто така не треба да имате. Това е много важно да го знаем, да се чуе ясно, защото демокрацията Стана добро, да. не се знае утре кой ще спечели в Северна Македония. Ние знаем. ВМРО, Ние знаем. дали социалистите. Сега. Ние знаеме кој ќе спечели. И за